И здравейте хора, аз съм Хакадол на BGLT и днес ще отварям Мегапига, но само че още... Ето, ще го пусна. Взимаме в момента купички. Да видим колко блинк ще даде. Боли ма сърцето, като виждам как взима. Добре, ето Мегапига. Отварям. Отварям, да видим какво ще даде. 190 блинк, 222 стотинки, 380 PowerPoint. Ой, 26 Star Drop, нека да отваряме. Epic, добре. Отново Epic, ако се падне легендар, това ще е много добре. Супер, Реал, Реал, дайте едно легендари да. Epic. Супер, блинго, това е добре беше. Epic. Най-добре сега ми се е падал Epic. Дано да се падне нещо с това видео. Epic. Защо само Epic? Дайте ми нещо повече Supercell. Хайде бе. Дайте. Epic е най-добре. 30 кредита, добре, но искам нещо друго. Останаха един-два Stardrop. Сламата, че е последния. Да, последния. Равносметката е 1372 coins, 708 PowerPoint-ове, 240 Blink, 1300 HP Double, 3 пинчета и 30 кредита. Нищо добре. Поне имам 6000 блинга, но махнал на 62 купи. Нека да видя. На някой не ми е махал купи на Франк, мисля, че само. Да. И на Кроу. Добре. Това беше хора. Нищо добро не ми се падна. Не съм доволен от Мегапига, но чао и до следващия път.